Отново сме на път. Този път съм придружена от вече по-близкия кръг. Ще ви ги представя една по една. Нямам търпение да се срещна с Дамасцена. Да, и там на Ботевград. Из продуктово позициониране. Да. Копията, кажете. Кола. Кафе! Кока-кола. Само не знам кой. Да не работите за Кока-кола случайно? Не казвам. Причината е друга. Не казвам. Докато пътуваме с Гери, Креми и Алекс, си мисля колко е красива България. Казанлъшкия край ми е наистина много любим. Смятам, че тази земя е докосната от Бога. Пристигнахме в къщата, уникална между другото. Комплексът е много прекрасен. Човекът е много любезен с нас и много красиво. Мале, гледайте каква красота! Имаме си розов храст Дамасцена в комплекса. Ох, помислих, че охлюв. Влизам да видя стаите на момичетата, в какво състояние са. Доста приятничко изглежда. Има си и каминка дори. Но ще видим как ще се разпределим с спането. Да. Хоп. Я да те видя. Абе, кой мачка сладките? Абе, кой мачка? Ах, боже. Отидохме до Казанлък да вземем прекрасната Цани и потърсихме място, на което да вечеряме. Седнахме да хапнем по нещо и Алекс ще си тръгне. След това Жаси ще ни остави в Габарево. В момента сме в Казанлък. Цани. Моите духовни интереси са ме запознавали с различни хора, включително и с повечето момичета, които ще видите в този влог. Така и с прекрасната Жасмина, която ми стана една от най-близките приятелки. Затова и гледахме заедно да организираме събитието и да я поканя като лектор за женско здраве според китайската медицина. Тя беше и причината, поради която стъпих за първи път на розовите полета. По това време с повечето момичета, които са в клипа, карахме и мистериалното училище Роза Мистика и така розата просто се запечата в сърцето ми. Добро утро! Ние вече станахме. Оправихме се, минахме през банята, всички сутрешни процедури. Сега излизам отвънка при момичетата да закусиме заедно. Много добре спах, между другото. С Гери спим на едно легло, на една двойка. Аз си се завих с едно одеялце да ми бъде още по-топло и честно казано се чувствах като така в хралупка. Сънувах някакви... Не знам какви сънища, бяха някаква пълна водница. Аз много често сънувам вода и тази вечер не пропуснах. Искам да ви покажа леглото ни, което е като легло на Флинкстон. много удобно. И нишата, в която си направихме малък олтар. И вчера даже си набрахме и Дамасцена и си сложихме около олтара. И ще ви покажа дворчето, което е уникално красивичко. Жени, помахайте! Реших малко по-късно да направя свое собствено проучване за село Габарево и разбира се с не толкова голяма изненада открих, че селото е обитавано още по време на неолита и енеолита. Разбира се, България е древна страна, древна земя и това не ни очудва. Наши археологически находки доказват това. Даже е намерена и военна диплома
на император Антонин Пилус. Сега ви взимам с мен в къщата да я разгледате, която е уникална. Била е музей и се смята, че даже тук трябва да разпитам, ще ви го снимам, но е живяла истинската наследница на Романови, принцеса Анастасия. Всички, които са гледали филмчето Анастасия, може би знаят за какво говоря. Аз много се вълнувам, защото той излезна, когато аз бях малка. И това беше филмчето, което майка ми подари на видеокасетка и съм гледала милиарди пъти, най-вероятно милиарди, да, защото знам и до ден днешен песничката от филмчето. Решавам да влезна навътре в къщата, взимам си Гери с мен за подкрепление. Разбира се, женското любопитство е голяма работа. Самата къща е толкова богата като усещане, като енергия, че самата тя някак си те приканва да влезеш и да я проучиш, сякаш си в портал на времето. Да завъртим колелото на съдбата. Таро. Накъде ти падна? И наобратно, нали сме в стара къща. Сякаш влизаме наистина в портал на времето. Нарния, нещо такова много приказно се отваря пред нас. Къщата е уникална. През 1994 година се превръща в въпросния комплекс Валера, но преди това е била собственост на един розовар, който му е откраднат бизнеса, за съжаление, след големите промени, и човек е бил принуден да си остави имота и да се пресели на някъде, да търси по-добър живот. Но пък новия собственик Янко запазва къщата непокътната, превръща долния етаж в гостилница, а на горния етаж настанява историята на своят род, които са някъде от Южна България, и ние с Гери разглеждаме всичките прекрасни находки, които е оставил. Като виждаме, че те всъщност са били каракачани, преселници от някъде от Гърция към България. Има изложени носи, традиционни дрехи, битови предмети. Изобщо цялата история на неговия род. Изключително мило, ако можехме така да си запазим и ние нашата история за нашите родове. И срещу комплекса има църква Свети Георги, за която се смята, че ако рано сутрин я отключиш пръв, ще ти се сбъдне желание и ще имаш късмет. Много е красив. Истинска антика. Антиквариат. Тук са нещата от заведението. Христос, да, много ми харесва. Сега отиваме с креми и с цани. Вижте какви са красиви. На Паша, ще я да кажа. На бъз да си наберем. Базолов. И се разхождаме. И селцето тук изглежда много приятно. За сега, нали? Прекрасно. Чувстваме се добре като цяло. И без
или така наречената свирчовина ще бъде намерена след второто щъркелово гнездо в ляво. Дясно, Така че ние сме на път към... дясно след гнездото. Търси второто щъркелово гнездо. Всъщност това първото ли е? Става за 100 метра. Ало, вижте какво става. Мале, така не беше точно такава арка, едната му с розови. Огромна, хичеста. За някое животинче, като например тели. Ами, няма какво, сега ще ги държа в ръка. Абе, ела тук, бе. Абе, ела тук, бе. Абе, кой си, бе? Абе, кой си ти, бе? Абе, кой си ти, бе? Вижте какво си набрахме. Гледайте какво става. Изобилие. И доволни жени. Алеле. Сега, това е ванадинита, карниола. И ахарчето е най-отгоре. Да, много сме красиви и отиваме на фотосесия, нали, жени? Да, фотосесия. Положението е бяла роза, ще закича. Джананов. Заради това ли толкова много в това село има къщи, такива, които са... Не, с паметни плочи. Здравей! Сега отиваме да се снимаме на един розов кът. И виждаме Цани, която бере джанки. Директно от дървото. Не, това е стар ритуал преди розобер. Джанкоберница. Дамасцена! Ето ния, бе! Красотичка, красива! Роза дамасцена, позната още като розата на Кастилия. Тя е маслодайен хибрид между галска роза и мускусна роза. В древността Дева Мария е наричана таинствената роза. Казва се, веднъж архангел Гавраил подари на Дева Мария 3 корони от небесни рози – бяла, червена и златна, или жълта. Връзката между девата и розата е в това, че розата е символ на богинята Венера, богинята на любовта. Розата е символ на танца на Венера и Земята около Слънцето, като образува идеална геометрична фигура през своя 8-годишен цикъл около него. Всяка страна по света има своето растение на силата, а нашето е именно розата. Якът ли? Не знам какво да направя. Абе, айде, стой, кротка! Подготвяме се за женски ритуални практики. Вече започнахме да се събираме. Дойде Симончето при нас. Имам видео с нея. Ще го публикувам като линк отдолу в транскрипцията. И така часа не съм и сънувача. Лечебните и подмладяващите свойства на розата са познати още от древни времена. За всяка болка се приготвила отвара с различни цветове, защото листенцата на всеки сорт има различен химичен състав.
Розата е подходяща за всеки тип кожа, а светлите цветчета са идеални за суха, чувствителна и нормална. Определено има защо да наричат розата кралица на всички растения. Разбира се, дамасцена е най-маслодайната и от нея се получава най-висококачественото розово масло. Розата е и растението с измерената най-висока вибрация от всички растения – 320 Hz. Добре дошла! Имаше един жълт, който къде отиде. Ето го тук е. Много ще ти се отваря. Може би един сладък малък тик-так. Това ли да си дава? Да, вижда така като комбинация. Обичам слани и после Това е правена ръчно от една жена, както се продират и носите. Всъщност съм ги направила така, като рама може да се махне и да си използвате като лента, било то за коса, било то на други места и можете да, ако решите в някой период от време, можете да я вградите. Какво е лене? Лене, майче. Обикновено. Т.е. може да предава. Зависи. На колко градуса? Може да, но Рози, ела да кажеш здравей. Ела, помахай на камерата. Дай лапа, дай лапа. Good morning. След като всички се разсъниха, станаха, пиха кафе, се отправихме да берем вече и самите рози. Нямахме търпение да се срещнем с розовите поляни. Мен дойде да ме вземе Пламен с още няколко момичета. Пламен е собственика на Art Solution и всъщност произвежда биокозметика. отворен цвят, да. Тук не е пръскане с някакви химикали, работата е абсолютно натурална. Той има много тя се разгорява в края на разгар. След това Какво си намери, Ланче? Розово съкровище. На бебето, те розите са си благородни от отдавна. салга, но е различен сам. Може ли баня? И ако намериш такова триъгълно малко парче, По-голямо няма малко. а може ли край? Такова преда? Няма гръбния на крема в коли. Розите или не? Голямо, да ги разбереш. А срязано? Да. Ние за другите няма ли да носим ли? Виж. Ще носим ли? Ето ти една бе. А, ти получи. Приятни. Пристигнахме на една розоварна и разбира се, част от жените объркаха пътя, защото женското дясно.
зареждаме почти всички сувенирни магазини в България с Радул масло, Радул валеж. Други сувенири с аромат на Радул. Имаме за дами, за лице, за крака, за тяло и т.н. Добре, ето господин Петросенко ще ви каже. Здравейте! Ману, паднаха ти ключовете тук. Ще ставаш такова от фирмата част. Така ли? Примерно. Така го видяла ли? Да. И те двата Беседката, виж. Беседката, гледай каква красота. Ще те снимам. Дайте газирана вода Михалкова. Натурална. Натурална. Там имаме една схема, където се вижда как изглежда. Как изглежда целият процес. Значи, който как се правили едно време, са ги правили с всеки такива предани. Варили се робите, събирали се дестилати, се отпускали вторите да се правили. Сега го правим, ето го казана, пълниме с рози и с вода, почваме да го вариме с пара, докато получаваме дестилат, който знае как се прави ракия, същия принцип. След което този дестилат го правим повторна дестилация. Ето това нещо. И от тук наистина излиза 4 пъти по-концентрирано. И вече когато се съберем вторичния дестилат, от него отделяме, това се казва флорентински съд, отделяме розовата масло. Лично за мен един от най-важните са бъбреците, не само за менструацията, като цяло за човешкото здраве. Бъбреците се наричат още корена на живота. И защо се наричат корена на живота? Защото те съхраняват субстанцията на живота, която се нарича субстанция дзин. Субстанция дзин пък от своя страна се дели на пренатална и постнатална. Музикални инструменти, слон, ще ви разказвам малко и по-модерната брайдъл рисунка. Вижте тук приятелките, докато отиваме да питаме утре за едни рози, как се разхождат. Здравейте, госпожи! А това е прекрасното катенце, любимо. Хайде де, ела на светло да ти се видят красивите перца. Да. Оставам тук, аз оставам тук, коса на живота с теб.
Какво ще кажеш? Аз съм тук за изгрева, не знам за вас. Аз Дали ще дойда с теб. утранобудните или ще спите до 8? Как до 8? Ме то днеска, виж, ние бяхме се закубали и докато се съберем всички си стана колко часа, не знам. Але това е рай, в рая живеем. И намазвате долната част на стъпалото с това нещо. По този начин, като тръгне по кръвопотока, стига до лобовете на белия дроб, но не се преработва въобще. Чудесно! Елате! Направо е невероятно! Добро утро! Последен ден, последен розобер. Ще ми бъде тъжно да се разделя с това красиво местенце. Но, слава Богу, всички жени останаха доволни. Вчера имахме кръг на споделяне вечерта. И да, приключваме с усмивки всички. Good morning! Нямам представа. Хайде! Хайде с мен! За Роз! Идваме! Днес отиваме на един друг масив, на който Хасан е собственик. И са много красиви неговите рози, също са така малко по-високо разположени. Не знаем дали са еко-био, ама знаем, че са много красиви. 360 градуса неземна красота. Искам да фана прелива в чувала. Как се извършва процеса? О, леле! Много е хубаво да си я държиш около сърчицето. Тази гладина. Ето нашата реколта. Давай, снимай. Да гледа камера. Акио, прямо кенаман. Как се казваш? Сузана. Ти си Сузана? Да. От кога береш? От колко годишна? От малки ни бери. Браво. Ама обичаш ли розата? Как няма да я обичам? Аз ако не обичам, няма да бера. Браво на тебе. И ние я обичаме, затова дойдохме. Да. Тръгваме си с Савинчето, доволни с пълен чувал. Останахме, последни да берем. Сега сме с Настя, с дамасцена и с една купа. Обираме тук листата, ще си правим розово сладко. Дианчето, готвачката, която ни тук съпорти, ни отгледа тези 2 дена и ни схрани, каза, че трябва да преброим 100 бройки. 6. Ти ги броиш? Да, беше. Аз съм заета да говоря. Държи парфюм. Примерно сандал. Сега ще ви дам сандалите. Съмто. Трябваше да го извадя. Всички момичета получиха и бонус снимки с народна носия по желание. Събираме си каквото успяхме да си вземем. Реколтата. И си тръгваме. Стаите вече са празни. Всички жени се ориентираха на някъде. И е време и ние да потегляме.